Амалия, днес ще вкарна видео за новите стики. Вие може би ги знаете, ето ги имената. Ние имаме цялата колекция, ето тук. Ето, тук са имената. Например, аз чета. Ето това е Лоли, капката Лоли. Ето това е Ерик. Добре. Ерик. Ето тук пише стикис. Ето тук има едно... Ето това е яйцето. Ето да го показвам. Ето. Вижте, така изглежда. Ето. Така. После ще ви показват отзад. То е само едни кабели. Ето. Ето, тук трябва да видите една картинка на Lidl. Ето ги рисунките. Ето тук пак картинката. Тук е един календар. И ето сега това са хлеб. И започваме отвътре. Ето, вижте. Аз понеже имам цялата колекция, ви знаете, вече казах ви. И ето. Ето го хляба, малко му е местна усмивката. Напишете ми в коментарите каква му е усмивката. Ето. Ето като го сложим. Ето вижте, така изглежда. И второто стики ни беше ето това стики. Знаете. Ето вижте. То е като някаква... Не знам какво е. Ето. Така. Другото стики ми беше сам с тако е нещо като лучиво. Но все пак е сам въстък. Така малко слаба. Ето. Вижте, така изглежда. И другото ни беше въстък. Така малко да подсъбвам. Слага. Другото ни беше стики. Беше. Ето. Стикито, другото. Стики беше това. Ето. Така изглежда. Ето той е тук. Някакви липне там. Не така. Може би е гъпа. Не знам какво. Ето, вижте така. И може ли по-бавно да показвате? Добре. Ето така. И другото ни беше, мисля, че това са черешки. Ето ги. Чакай малко да ги сложим. Чакай малко да ги сложа. Ето така. Другото стик ми беше това. Ако го знаете, майка ми го купи. Другото ми беше круасана. Това не беше от отдавна. И другото беше яйцето. И пък не знам какво е това. Малко е сметничко и на него му напишете в коментарите. И на мене ми пак ми напишете в коментарите. Не мога да слагам много сметката. Ето. Каскавалът може би е тук. Това е каскавалът. Може би е така. Да. Вижте. Това ни беше другото. Ето това рибката е другото ни. Стиките. Малко е. Ето. Малинката е сладка. А другото ни беше това.
Казете ми какво е, може би е макаронки. Ето. Малко се изморих да слагам моето да сложа и това се може да го сложих. Ето. А на другите стикета ще ги сложа на ден, но вече ще ги сложа на това началото. Ако искате още да продължавам, ще продължа. Добре. Искате да продължаваме. Нали? Много е хубаво лопкачето. Я, чакай. Чакай, това ли беше последното. Ето това. Чекричката да я сложим е тук. Ето вече. Чакайте. Това маничко трудно се слага. Не да го сложа. Ето, това не бъде другото. И ето, събрали сме цялата колекция. Добре, последно. Ето, вижте как, като съм подредила почти цялата колекция, ето ми в момента. Ето така. Ако ви е харесало видеото, за другия път няма да съберам стиката, пак ще ви го показах. Ако ви е харесало, приятели, до скоро!